Здравейте, приятели! Аз съм Bulgarian Magic Tricker и днес ще ви покажа един трик с карти, който наричам акордеон. И така, нека започваме. Имаме едно разбъркано цвете. Ето, може да видите разбъркано цвете. И аз ще си избера едни 16 карти. Примерно тези 4, тези 4, тези 4, тези нека да са. И така. Да ги обърнем и виждате съвсем произволни 16 карти. И аз ще започна да ги издам. Тук, така. И така, имаме 16 наредени карти. И така, аз ще обърна 4, примерно тези 4 и ето тези 4. Извинете. И така, ще помоля зрител да си избере една от всички карти, които и да е, независимо дали е обърната или не. Примерно тази. И да ми каже къде да е место. Диагонално, хоризонтално и вертикално. Като ако е хоризонтално или вертикално, картата се мести ето така. Ако е диагонално, се мести ето така. И така, нека да започваме. Ще вземем тази карта и до края по диагонал. И започваме да обръщаме. Ето. Съвсем произволно го правя това. И така, това може, разбира се, и зрител да го направи. Не забравяйте, че тук има още празни полета. Диагонал, диагонал. И така. И готово. Имаме 16 карти, както зрителят си ги иска ги събра. И виждаме 4 карти, които са се обърнали. Те 4 карти са 4-те маса. Така как направих този трик, тайната е при избирането на картите. Така сега ще ви я разкрия. Когато избирате картите, ето само да сложа асата в тестето. Ето тук, тук, отзад, тук и тук. И така, как да изберете картите? Ами, избирате ги по 4. Първо, асото трябва да е на 4-та позиция. Ето, първа, втора, трета, 4-то е асото. И така, пак по същия начин. Първо, второ, сега трябва да е трето. Първо, втора, трета и 4-та карта. Трето беше асото. Така, после пак, сега трябва да е второ. Първо, второ асо, трето, 4-та карта. Тези 4 и първо трябва да е асото сега. Първо асо и така нататък. Още 3 карти. Така, вече може да покажете на зрителя, че имате карти 16 произволни. И така, нареждате ги. Няма да ги нареждате така, примерно, и да започвате от тук. Ами, ето така. И започвате направо, от там, откъдето сте почнали на първото. По този начин. Не знам дали виждате се. И така, ето ги асата на този диагонал. Ето. Може да видите. И така, обръщате тази и тази. И после отдолу тази и тази.
Така вече няма значение как ги събира зрителят. Просто нека започнем от тук. Диагонал, диагонал, диагонал. Да ги съберем направо сата и да се знае. Пак по този диагонал. Виждате. Ще да взема. Празно поле, празно тук. Вале. Диагонал, диагонал, диагонал. И тази карта. И така, вече ясно. Стиваме. И 4 аса. Така, благодаря ви за гледането. Абонирайте се за моя канал. И до следващия път.